Здравословни начини за справяне с емоциите, за да избегнете преяждането. Емоционалното хранене е често срещан отговор на стреса и емоционалното напрежение. То може да ни донесе временно утешение, но в дългосрочен план води до здравословни и емоционални проблеми. Важно е да разпознаем този механизъм и да намерим здравословни начини за справяне с емоциите, за да избегнем вредните последствия от преяждането. Медитацията е един от най-ефективните методи за справяне с емоционалния стрес. Тя ни помага да се отпуснем, да изчистим ума си и да се съсредоточим върху положителните аспекти на живота ни. Комбинирана с упражнения, медитацията може да бъде още по-мощен инструмент за борба с напрежението. Говоренето също е от съществено значение. Споделянето на проблемите с приятел или терапевт може да доведе до значително облекчение и да намали желанието за храна като средство за справяне с стреса. Изразяването на себе си чрез творчески дейности като писане, рисуване или градинарство е още един здравословен начин за обработка на емоциите, който може да ни предпази от преяждането. Накрая, критичното мислене е ключово за разбирането на нашите емоции и за намирането на адекватни решения на проблемите. Когато се научим да анализираме чувствата си, ние сме по-малко склонни да търсим утеха в храната. За по-подробна информация по темата и още ценни съвети, не забравяйте да последвате линка в описанието